Казвам се Мартин Златев и съм част от екипа, който създаде това мило тържество Празник на Боровец. Името е Празник на Боровец, защото не може да Боровец пее и танцува, но ето, пяха, танцувахме. Така че това е началото, ще продължим до късно вечерта, след официалната част, където ще има водосвет за празника. Това е първият празник на Боровец, въпреки че тук виждам хора от Аспарухово, от Галата, така да го кажем, празника на Южния район на Варна. Това всички сме тук събрани от южната страна на Варна, мястото, където Варна ще се разширява. Това място е ценно за всички, нека да го пазим, да създаваме традиции, да се учим на хора, да се учим на песни. И така като официална част, давам думата на отец Добромир да отслужи водосвет. Благодаря. Ще си позволя да кажа и аз няколко думи. Искам да споделя с вас моята радост. Преди няколко дена, когато ми се обадиха да ме поканят да бъда сред вас на днескашния ден, на днескашния празник, да помоля Господ да благослови този ден, много се зарадвах. Защото помня времето, когато се събирахме тук и как се играеха хора, както преди малко ме върнахте много години назад. Вярвам, че тази традиция се е съхранила, както видях, и ще продължи в бъдещите години, защото това е радостта, която всички нас не обединява. Такива празници, такива дни. Затова искам да благодаря на организаторите, че ни дават тая възможност да имаме такива прекрасни дни. Знам колко е трудно да се организира такъв ден, колко е трудно да се опитат да се обединят и да постигнат това, което е в момента. Радвам се, че съм тук на тази поляна, в Боровец, сред вас и дай Боже дълги години никога повече да ни прекъсва този празник тук на тази поляна. Амин. Благословени нашия Бог, всякога сега винаги във веки веков. Амин. Богоспод яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог и Господ и